Добър ден! Днес сме в физкултурния салон на СОУ Владимир Димитров Майстора, откъдето ще вземем интервю от господин Стойн Стоев, който е преподавател по физическо възпитание и спорт. Първи въпрос. Господин Стоев, с каква спортна база разполага нашето училище? Добър ден и от мене. Нашето училище разполага с спортна база открита, която се намира на спортната площадка на училището, където има 2 волейболни, 2 баскетболни и футболни игрища. При добро време и атмосферни условия позволяващи, там се провеждат спортни мероприятия. През останалото време, през зимния сезон, основно се използва училищния физкултурен салон, който има стандартни размери, добре оборудван, с спортни пособия за фитнес, също така волейболно, баскетболно игрище, 2 тенис маси. При тези условия и дадености учебният процес функционира съвсем нормално. Проблем по отношение на физкултурния салон през зимния сезон е, че радиаторите са неизправни и това затруднява учебния процес, тъй като температурите са ниски. Но от вчера училищното ръководство започва постепенно да оборудва с радиатори физкултурния салон. Първите 6 радиатори са закупени и сега през зимната ваканция ще бъдат монтирани и така в един недълъг процес от време постепенно ще се купуват радиатори, за да може отоплението да е нормално и там нормално да функционира учебния процес. Да. Наскоро завършиха състезанията по баскетбол на момичетата от нашето училище. Как се подготви и представи отборът? Така. Отборът се представи, първо да кажем, добре, класирайки се на второ място на общинското състезание по баскетбол за момичета възрастова група 5-7 клас. Там участват основно момичета от 6 и 7 клас, даже доминиращи за 7 клас, и това е нормално, защото те са по-големи с по-добри ръстови данни. Подготовката се извършва специално в занятията по СИП баскетбол, които водя аз в училището. И тъй като ние тренираме 2 месеца усилено, така, представяме се много добре на училищното състезание. Да се радваме. По инициатива на ученическия парламент се проведе среща по баскетбол между учениците от 6А и 6Б клас. Как премина тяхната среща и какъв беше резултата? Тяхната среща беше една от най-оспорваните срещи, които са провеждали тук. Борбата беше, както казват, жестока, безмилостна и завърши самата среща при много голямо оспорване. В редовното време състезанието завърши с равен резултат, наложи се да дадем 3-минутно продължение и в това 3-минутно продължение само с един кош разлика победи 6-ти А клас. Да, значи те са победители. Те са победители, да. Беше много... Добре. Какво ще пожелаете на учениците със спортен дух? Ами учениците със спортен дух трябва да тренират редовно, системно, ежедневно. И тук искам да вметна това, че тези ученици, които искат да спортуват в времето, в нашето училище, моите наблюдения са и в града като цяло, ученици са все по-малко и по-малко. Няма е тая масовост. И забелязва се някаква закономерност. От по-ниските възрастови групи, 4, 5, 6, някъде до 7 клас, желанието за спортуване е голямо, участието на учениците е масово. Но вървейки нагоре в възрастовото поколение, все повече и повече ученици не желаят да спортуват. А това е проблем, който е сериозен, що се отнася до тяхното здраве. Учениците в последните години под действието на компютъризацията, под
отделят повече време на компютрите, а много по-малко време на спорта, а това негативно рефлектира върху тяхното здраве. Така че моят апел е редовни, системни тренировки, за да имаме здраво тяло, здрав дух. Да, добре. Благодаря ви за интервюто, което дадахте за училищния вестник. И аз ви благодаря, че ме поканихте и се надявам, че виждайки това, което сме казали, в бъдеще ще имаме все повече и повече желаещи да спортуват. И пропуснах да кажа, че ние при наличието на тая база, която е добра, която е хубава, налични са оборудвания, които могат да се ползват всеки ден, а желаещи да идват тук в физкултурен салон, освен на часовете по физкултура са много малко. И нашето бъдеще ще е успешно в спорта и за здравето на ученици, ако и след обяд, когато нямаме занятия, тук е пълно с ученици, които да спортуват, да усъвършенстват своите спортни умения, навици и така. Да. Добре, довиждане. Довиждане.